и народно читалище Габрово. Сега ще чуете първата песен към родината. Солист Петко Ламов. Oh!
За първи път прочетох стихови от Харалан Недев «Храм е планината». Вярвайте ми, щях да падна. Викам, това е моя песен, това са мои мисли. И докато се стигна от дома, аз се написах песента. Пея с голямо удоволствие, но сега да ви кажа, малко ми е пресипнал гласа от няколко дена, дано да се справя. За мене храм е планината, най-чист, най-хубавия земен храм. И няма по-прекрасна на земята, това добре го знам. И няма по-прекрасна на земята, това добре го знам. За мене храм е планината, високото небето извисен. За искрена молитва спочит свята във всеки Божий ден. За искрена молитва спочит свята във всеки Божий ден. За мене храм е планината и храм навеки ще остане я. И ничком там ще бъда на земята, но духом ще летя. Там ще бъда на земята, а духом ще летя. Искам ли да изпеем и за първи път ще изпеем и тази песен? Казва се поклон пред апостола поклон. Искаме да я изпеем за първи път пред вас. За първи път ще се изпеете за това. Пропари, роди, синем, син, роди.
на Черни връх, невероятно нюфат, 300 души. Оттам започва организираното туристическо движение. Стоп!
никой не е написал песен за 3 март. Храме! 3 март. Чика во горі, чи з неї
е пролетен екстаз. Нека дълги години да пиши песни, на текстови, и аз да ги правя на песни. Жив и здрав! Най-вече благодарим за прекрасните текстове на господин Хералан Недев.